Съвсем ли го е кръв? Сега вече се знаем да бъде спрямо. Което нямаше как да предвидим, че ще се случи. Снимай. Човекът, който изтърва фавора, но все пак няма пострадали хора, което е добре. Жалко за това, че трябваше да стане сети на този ден, но ето това е повод да се замислите къде и как стоите пържането на състезанието. Няма вина, разбира се, Филоде имаше момент, в който наистина се поколеба къде точно да щупи колата. Сега обаче трябва да бъдем много внимателни, защото има кола под разсепка. И така. Тук вече трябва да е Диан Енчев с Opel Kadett от Bull Vet Rally Team.